Срещнаха на момиче. Дете. Почти. И на колко години е това дете? Почти. На 10? На 20. Слава Богу, че поне не е прокурорско дете. Не. Не е това, което си мислиш. Тя има нужда от помощ. Иска да успее. Нека аз запозная. Иска да следва в надвис. Да стане прочута актриса. Да я снимат във филм, да я дават по телевизия. И затова има нужда от помощта ти, нали? Не. Иска да стане философ. Защо не направиш мечтата ми друго? Да искам да следвам в надвис. Не ме разпитвай повече. Не знам на къде ще тръгнат нещата. Налага се да прибегнем до метода Бах-Маам. Бах-Маам се използва от старите офроуд майстори, когато закъсаш. И по никой друг начин не се получава. И какво трябва да правя? Също. Тръгваш, въртиш волана, но този път се ядосваш и казваш Бах-Маам. Къде вече цели 3 дни, ма курва? 3 нощи не съм спал заради тебе! Не дей, гадно е! Ако ме напуснеш, дори само за 1 час, няма да го преживея. Няма. Ще умра. Стефане. Да, Сали. Какво е любовта?